Това е в младост при Сахаров и Ляпчев това кръстовище, което според експертите би могло да се изгражда тази година, и също на телевизионната кула кръстовището, където имам уверението, че там няма да се спира за дълго време движение, а само за няколко дни. Т.е. може да се изгражда едновременно с отвореното движение. А няма ли обаче на фирмите изпълнители да създаде финансови проблеми? Това, че отлагате, за да става поетапно? Не, ние имаме контакта с фирмите. Примерно са теглили кредити, например, или по някакъв начин имат финансови... Нямаме този проблем в момента. Водим разговори и с фирмите, още повече, че някои от процедурите се обжалват. Така че това също ни дава повод да направим това планиране, но пак ще кажа, това не е окончателно. Все още обсъждаме старта. Едновременно с това имаме обекти, които сме започнали вече. Аз искам да ви кажа, скоро имаше протест на жителите на квартал Триъгълника заради затварянето за метрото. Наистина голямо неудобство се създаде за тези хора в този квартал, но така или иначе започваме изграждането на мост, който ще бъде нов и ново трасе, което ще им позволи да могат Украсяваме през цялото време вашето гостуване с дупките в София, които просто са много. И тук стигаме до един от въпросите, които най-много се задават в страницата ни във Фейсбук в момента. Свързани с това, какво ще правите с тези... Те са огромни кратери, които се появиха. Мъничко да разширя въпросът. Според мен въпросът с улиците трябва да върви заедно с въпросът с тротуарите, защото в последните години тротуарите в София бяха съсипани. В голяма част вината, според мен, е на хората, които си паркират автомобилите върху тях. Мисля, че дори основната вина е на тези хора. Аз, ако ви позволите, ще почна от вашия въпрос за тротуарите, защото наистина има заложени средства и за ремонти на тротуари. Знаете, че през особено миналата година много масово се изграждаха антипаркинг колчета и това решава въпроса с паркирането. Наистина не си струва да ремонтираме тротуар, ако след това отново ние като шофьори и граждани ще си качим колите на тези тротуари. Но наистина ситуацията с улиците и с дупките не само в София, в цялата страна е имаше протести във Варна и на различни градове. Продължават протестите, но ние нямаме нужда от протести, защото аз самата ходя по улиците, пътувам, шофирам. То е ясно, че проблемът е голям. Нека да напомним, че тези улици и тези настилки не са ремонтирани от около 30 години. Вчера на конференцията, на която беше и премиера, стана дума за това, че в Германия скоро са обявили, че е открит така наречен вечен асфалт, чиято трайност била около 30 години. И той се пошегува, че в България отдавна сме открили този асфалт, защото наистина много от улиците не са ремонтирани толкова време. Очевидно е, че става дума за нещо, което не може изведнъж да се направи и се изискват доста средства. Аз искрено вярвам... Тази година бюджета на общината е доста по-голям, отколкото предишната, така че ние трябва имаме средствата за ремонта. Започнахме. Въпросът беше до време. Зимата беше изключително тежка. Всички знаем това. Нека да наблегна и на това, че благодарение на добрия контрол, който имахме по снегопочистването, което също беше тема дълго време, включително и във вашето предаване. Искам да ви информирам, че тази година имахме възможност, аз нееднократно го подчертавах, да плащаме само за реално и качествено свършена работа. И рекапитулацията е такава, че тази година сме дали по-малко пари за снегопочистване, отколкото миналата година, когато зимата беше доста по-мека. Това говори за възможността наистина да контролираме. Това е и тема, която лично за мен е важна и за пълненето на дупките, контрола, защото средства имаме. Имаме вече и началото на работа. Преди 2 дни започнахме далеч по-рано от предвижданото планираните ни ремонти, което означава така наречените трайни ремонти. Там гаранцията е 1 година. Очаква се трайността да бъде около 2 години. Разбира се, това ще реши временно въпрос. За мен е важно и премиера вчера постави въпроса за европейски средства за рехабилитация на улиците. Това е вече сериозното. Да започнем планирано цялостно ремонтиране на участъци или цели улици. Колко време ви е необходимо за това? Защото аз не мога да прогнозирам. Преди кмет беше Борисов.
сега сте вие. Вие знаете, че по времето, когато господин Борисов беше кмет, започна цялостно преасфалтиране, което отдавна не се беше случвало и сега виждаме, може би всички, които пътуват по улиците на София, виждат, че на тези участъци всъщност няма дупки. И това е съвсем нормално. Когато има нови асфалт и то положен по всички правила. За съжаление, София... Няма да ви опонирам, защото няма време, но просто ме боли сърцето, като го казвате, защото има много дупки в момента в София. Аз говоря за участъците, които са преасфалтирани. Ще ви кажа веднага булевард Яворов. Аз минавам почти ежедневно по този булевард, с изключение на една кръпка, която е направена заради ремонт на Софийска вода, всичко останало е абсолютно цяло. В същото време по улиците, които отдавна не са ремонтирани, дупките са много. И аз тук не искам да споря с вас. Напротив, аз казвам, че ние започнахме тази дейност. Аз лично вярвам, че до края на март и април времето ще бъде, ако времето позволява като климат, ще е достатъчно да можем да ремонтираме основните трасета. Околовръстното шосе имаме добрата координация с Агенция Пътна инфраструктура, която отговаря за по-големите участъци. Започна вече ремонта на Северна дъга. Изключително тежък участък. Там водихме разговори с господин Йотов няколко пъти. Вече е започнал този ремонт. Така че до края на април аз се надявам София да изглежда по друг начин, макар, пак ще кажа, с ремонт на дупки и някъде цялостни участъци. Добре, много ви благодарим. През април пак ще говорим с вас, нали може? Разбира се. Йорданка Фандъкова, кмет на София.